Майко, няма ли вече да вечеряме? Ще вечеряме, дъще, след малко. Но баща ми защо не идва? Дъще, нали ти казах? Баща ти си има работа. Добре, а защо ние не се храним вкъщи, а идваме тук? Ямур, дъще, нали за това говорихме преди? Не идваме тук, защото тук да направим ифтар с другите хора е по-голям селап. Не, не е така. Ние не идваме за това тук. Ние идваме, защото нямаме в къщи какво да едем. Дъще, не е така. Знам, така е. Вие ме лъжете. И баща ми не работи, а отива да прави лоши неща. Знам, накрая и няма да ме обичате. Ямур? Ямур? Дъще. Майко. Майко. Ямур? Дъще, къде си? Ямур? Не ти ли казах да не тичаш така по пътното платно? Къде си сега? Извинете, май загубих дъщеря ми. Можете ли да ми помогнете? Не всичко може да се намери. Нима съм изгубил завинаги. Не съм казал това. Без да ми се посочи нещо, не мога да го видя. Какво да се посочи? Например, вие. Какво шептяхте преди малко? Аз правих шехадет. Но защо? Светът е пълен с изненади. Не се знае кога човек ще умре. Права сте. Не се знае какво ще стане. Но каквото човек е посял, това ще си пожене. Но за съжаление вече е много късно. Чакайте, какво говорите? Какво е това място? Това е широката порта. Нима тук. Нима аз. Да. Сънят свърши. Настъпи време за пробуждане. О, Аллах, дъщеря ми. Почакайте, сигурно е станала грешка. Какво ще прави сега дъщеря ми? Но аз преди малко бяхме заедно. Ако съм умряла, какво ще прави дъщеря ми? Не, аз не съм мъртва. Не, не съм мъртва. Майко, майчице, майко, майко, кажи нещо, майко. Виж какво стана, майко. Умрява ли? Мария. Аз не съм Мария, Мериям. Колко пъти ще ти го казвам? Ето, аз съм тук. Извикайте линейка. Но каква линейка? Жената е мъртва. Умрява ли? Дори и да умрява, така ли ще стои тук? Майко, кажи нещо. Има и малко дете. Татко. Самих. Татко. Майка ми умря. Майка ми е мъртва. Не, не съм умряла, дъще. Ето, аз съм тук. Погледни ме. Поне да я покрием. Какво да покриете? Аз не съм мъртва. Не. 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 Но аз наистина съм мъртва. Какво ще стане сега с мен? Хората, след като починат, непременно ще бъдат съживени за един вечен живот. Сега прекарваш един междинен период. И какво ще последва от този период? Това не го знам.
аз съм само огледал на собствената ти съвест. Значи аз съм сама със собствените си дела? Да, но дори и тук не трябва да се прекъсне надеждата за милост. Ти направи нещо много важно, когато умираше. Благодаря на Аллах. Последните ми думи бяха за свидетелстване за единство на Аллах, но дали животът ми е бил правилен? Сега животът ти ще премине като филмова лента, а тези хора или ще си потърсят правото на теб, или ще заплатиш за тяхното право. Ами сега, горко ми, как ще се оправям сега? Вече всичко свърши. Делата от земния живот се пренесоха тук заедно с теб. Вече е време за равносметка. Готова ли си? Дори и пейгамберите ги е било страх от този момент, а какво остава за мен? Извинете, искам да попитам за дъщеря ми. Какво стана с нея? Ти възпита много добра дъщеря, ако искаш да я попиташ сама. Но тук ли е тя? О, Аллах! Дъще, благодаря на Създателя ни, че те видях. При толкова несправедливост на земята, по-добре за нея да е тук. Милостта на Аллах е неограничена. Тази милост ще се спусне ли над мен? На земята, който е с наранено сърце и продължава да се моли на Създателя си, винаги ще получава тази милост. Но ако молитвите ми не са достатъчни, какво ще стане с мен? Имам добра вест за тебе. Дори и най-малкото добро тук е много. Прашинката става като планина. Но по-добре сега да разкажеш как мина живота ти. Казвам се Мериям. Но преди ми викаха Мария. Мария? Мария? Нема Натали. Какво има, Натали? Откриват новата сладкарница. Ще дойдеш? Добре, ще питам баща ми и идвам. Недей да го питаш. Избягай. Семих и Бедри. Машалах, много добре ви върви работата. И предишните сладкарници аз ги отварях. Сега като отварям тази пета сладкарница, шеста. Какво? Това е шестата сладкарница. А, така ли? Сега като отварям тази шеста сладкарница, Семих и Бедри, ви пожелавам още повече да ви потръгне бизнеса. Хайрлия да ви е. Благодаря.
Честито, хайрлия да ви е. Честито, хайрлия да е. Заповядайте, заповядайте, влезте. Днес всичко е безплатно. Добре дошли. Заповядайте, госпожи си. Добре дошли. Влезте вътре. Заповядайте, влезте. Имаме не само самити, много хубави пасти. А имате ли с банан? Как да нямаме? Как така? Имаме най-хубавите. А вие как искате пастата? Не знам. Тя обича с вишни. С вишни ли? С вишна. Госпожице, сега да ви кажа, ние не произвеждаме само симити, а едни много хубави пасти с вишни. Муамер, донеси с вишни и с банан. А какво ще пиете? А, баща ми, бягай, Натали, но пастите ни, остави сега пастите, нека да бягаме. Откъде излезе сега този човек? Бедрибей, пастите? Муамер, ти си от тази махала, нали? Познаваш хората. Да, да, познавам ги. Добре, добре. Сега този човек отсреща кой е? А, това е Ставро. Шивача Ставро. Има отсреща Дюкян. Така ли? На, чудесно. Е, ортак, всичко върви добре, нали? Да, много добре. Чудесно. Много добре. Ева. Добър ден, добър ден. Аз съм един от ортаците на новата сладкарница. Как сте? Добре. Моля ви да приемете този малък подарък. Какво е това? Това са пасти с вишна. Като разпитах в махалата и ми казаха, че вие сте най-добрият човек тук. Така ли? Да, господине. Аз попитах и който и да попитах, казва, че вие сте най-добрият шивач тук. А, благодаря, благодаря. Донесех ти яденето, татко. Донесе го, но пак закъсня. Нищо. Вземи този пакет и го занеси. Какво е това? А, вижте, госпожице, това е от новата ни сладкарница. Добре, добре. Хайде сега, ти отивай и го дай това на майка ти. До вечера ще го ядем. Добре, но яш си, яденето ще изтине. Добре, аз ще го ям. Ти отивай. Лек ден, господине. Лек ден. Браво. Добре си ме оценил. Ортак, работата върви чудесно. Виж, защо да те лъжа? Това е шеста сладкарница, която открихме. Но имаше за какво да сме открили тук. А, има нещо в тебе, но... Ортак, аз майче съм влюбен. Какво? Какво говориш? Никога не съм бил по-искрен, колкото сега. Е, аз да ти кажа ли една тайна? Какво криеш? Аз ще се женя. Какво? Но кога? С кого? Чакай, чакай. Не изпадай веднага в паника. Все още не е категорично. Не съм е търсил тяхните, но тя е съгласна. Срещаме се тайно. Но защо аз не знам? Що за ортак си ти? Е, нали ти казах? Още не е много сигурно. Добре, и коя е тази щастлива девойка? Виж, тя ще ме чака след малко тук. Ето, дойде. След 10 минути ще дойде. Ти ме чакай. Как е? Красива ли е? Да, красива. Много красива. Но има малък проблем. Момичето не е нито туркиня, нито мюсюлманка. Но аз се обичам. Ще намерим някакъв път. Както и да е, аз ще трябва да тръгвам. Ортак, казвам ти, че трябва да тръгвам. А, добре, добре, отивай, аз ще стоя тук.
Семи, наистина не мога да повярвам, че отвори сладкарница в нашата маха. За тебе, нали ти казах, ще направя всичко, каквото искаш. Значи, толкова много ли ме обичаш? Обичам те много повече, отколко предполагаш, Мария. Тогава, защо не ме потърсиш? Има голям проблем, Мария, ти го знаеш. Да. Искаш да стана мюсюлманка. Така ще бъде по-добре за всички, Мария. Повярвай ми. Ще видиш колко лесно ще ни бъде тогава. Добре. Ще говоря с нашите за това. Каквото и да става, ще им го кажа това. Скъпа. Ти полудяла ли си? Какво значи да станеш мюсюлманка? Какво означава да се ожениш за мюсюлманин? Не става. Това е невъзможно. Ще се откажа от тебе. Ще те убия и след това ще убия и себе си. Откъде имаш такава смелост да ми казваш такова нещо? Няма да се срещаш повече с това момче. Как ме гледаш така, Мария? Какво говориш ти? Баща ти е прав. Свършено е с нас, дъще, ако го направиш това. Моля те, откажи си. Нека да не погубваме нашата чест. Кажи. Ортак, какво става? Две седмици не съм се срещал с Мария. Баща е не иска и да чуя за сватбата и с мене. Виж какво, не е само това, момиче. Откажи се от нея. Ти поудял ли си, бедри? Ние не си играеме. Аз съм сериозен. Обичам това, момиче. Според мен от това няма да излезе нищо. Защо не потърши друго място? Не, докато не излезе душата, ще имам винаги надежда. Добре дошли. Искам от тези. От тези ли? Да, да, и от тези. Колко струва тези? Лира и половина. Иска да се срещнем на тайно място. Аз няма да вземам нищо. Добре. Лек ден. Аз ще се видя с нея, разбираш ли? Но Ортак, но ако това го научи баща й, тогава знаеш ли какво ще стане в махалата? Е, не се притеснявай. Никой не знае къде ще отидем. Хайде, аз ще тръгвам. Ако знаеш колко ми любиш, Мария, а какво да кажа аз? Аз ще те открадна, Мария. Готова ли си за това? Но баща ми и майка ми няма да го понесат това. Когато получат внука, тогава ще забравят всичко. Моля те, кажи нещо. Съгласна ли си? Проклятие! Проклятие! Как можеш да направи такова нещо? Как? Вижте, Чичо Ставро, аз ви казвам Чичо, Михе е мой Ортак, но аз разбрах, че ви имате нужда от тези снимки, защото знам, че вие държите много на вашата чест и достоинство. Има ли някой друг, който да видял тези снимки? Не, никой. Само вие. Какво да правя сега аз? Как ще погледна хората в очите? Честа ми отиде, достоинството ми. Да, Чичо Ставра, не исках да ви натъжавам, но има човек, който може да ви спаси от това. Как така? Чичо Ставра, ако вие разрешите, аз искам да се оженя за Мария. Какво? Да, говоря сериозно. Искам да се оженя за дъщеря ви, защото аз знам колко честен човек сте вие. И това е голяма чест за мен. Но ти знаеш, ние не сме мюсюлмани. Да, знам. Но според мен всички в религии са едно. За мен не е важно човек от коя религия е, но за мен е важно. Добре тогава. Аз ще се оженя за Мария, но тя няма да си променя религията. Пак ще се остане християнка. Дори и децата ми ще бъдат християни. Само и само да ми разрешите да се оженя за Мария. Добре, бе, синко. Ти си много добър човек. Мария е твоя.
Не. Не искам. Как може да направите без да ме питате такова нещо? Не искам да се оженя за този човек. Муквай, муквай ти казвам, ще се ожениш за него. И толкова. Разбрали? Ще се ожениш. Бедри, добре дошъл, Уртак. Какво направи ти? Какво направи, бе? Животно. Нищо не съм направил, Уртак. Не ми казвай, Уртак, ние не сме уртаци. От тебе вече не искам нищо, разбрали? Всичките са откарници, нека да останат твои. И без това е така. От сега нататък няма да бъдем вече уртаци. Ето, вземи, това е твоя дял. Аз не искам никакви пари, мръсен човек. Ще те убия. Семих, успокой се. Трябва да знаеш това. Не винаги можеш да печелиш. Понякога се печели, понякога се губи. Какво говориш ти? Ти загуби, Мария. Ще те убия, ще те убия. Аз го прободох с нож, но не знам как стана това. Ако любовта превземе сърцето на човек, през ръката му може и нож да мине, и оръжие. Но този човек измисли клевета за мен. Обвини ме в нещо много тежко. Саморазправата не е разрешена. Ако беше така, на земята нямаше да остане жив човек. Бях много ядосана. Не знаех какво върша. Клеветата му беше много жестока. Защо измислихте тази клевета? Аз искам си правото. Тази жена ме промуши с нож. Никакво право не може да се даде сега. Това ще се направи на страшния съд. Сега кажи, защо измисли тази лъжа? Аз много я обичах. Но действителността беше друга. Аз виждах в себе си единствения човек, който може да я направи щастлива. За нейното щастие ли говориш или за задоволяване на твоите страсти? Всъщност, тук не може да излъжеш. За мен това щеше да е поредния успех. Щях да изтрия Семих изцяло. Но планът ти нещо не се осъществи. Сега да си потърси ли тази жена правото от теб? За раната от един нож, клеветата, интригата и играта с човешките чувства. Не може ли да уредим това сега? Не. Ти си виновен за всичко. Аз не ти правя халал. Моля те, не говори така. Ти си добър човек, Мериам. Добре. Как се отрази тази случка на живота ти? Осъдиха ме на затвор. Облекчен режим. Това място се превърна в един вид училище за мен. Това, което не намери сред обществото, го откри сред четирите стени. Навън е много обширно, но душата ми бе заключена сред четири стени. Затворът бе поука за мен. Душата ми получи доста неща и се научи на търпение. Свободна в затвора. Да, там почувствах какво е да си самоконтролираш и взех решението си. Мария, аз ти прощавам. Кълна се, ела, стани моя съпруга и ще бъдеш като кралица. Мария, всичкото ми богатство ще бъде за теб. Няма и да променеш религията си, остани каквато си, но бъди с мен. Мария, не дей, върни се. На теб говоря. Мария, виж, аз ще се откажа от теб.
Повече няма да те погледна. Мария! Мария! Заповядай. Влез, Мария. Ето, това е скромната ни къща. Една година чакам този момент, Мария. Много съм развълнуван. Сериозно ли? Да, сериозно. Ако можех да се оженя за тебе, когато бях богат човек, тогава има голяма къща, но вече живея тук. Няма проблеми. В малката къща е по-лесно да се живее. Преди имах много сладкарници, знаеш, но сега... Така е по-добре. Голямата къща иска повече поддръжка. А и преди живях сам. Майка ми си имаше друга къща. Но сега трябва да живеем с майка ми. Но това е чудесно. Заедно ще работим. Ще си помагаме една на друга. Ела, майко. Добре дошла, дъще. Благодаря ти. Благодаря ти, дъще. Но седни, защо стоиш права? Мария, как да го кажа, не знам. Става въпрос за вярата. Семи, моля те, не искай от мен да си променям вярата. Виж, заради те промених целия си живот. Изоставих всичко, но не е лесно да изоставя религията си. Моля те, но какво говориш ти, синко? Аллах е казал, в религията няма насилие. Остави, тя е доста умна, сама да прецени. Благодаря ти, майко. Майко, и аз така мисля, но какво ще кажат околните, комшиите? Ще кажат, оженен се за неверница. Остави това, аз няма да позволя такова нещо. Аз такова гледах снимката. Добре, дъще, добре. Успокой се. Аз дойдох да ти кажа, че вечерята е готова. Значи, не ми ли се разсърдихте? Но как, дъще? Колко хубаво е да се моли човек да почувства своя създател. Ти така го правиш. Аз, когато се кланям, го правя по друг начин. Много си разбрана, майко. Аз не съм разбрана. Това не са мои думи. Това нашата религия го казва. В религията няма насилие. Много ви благодаря. Вие сте много добър човек. Не говори така. Личи си, че ти си много честно, момиче. Ти сама може да си прецениш. Може ли едно от тези? Лек ден. Благодаря. Лека работа. Мария, добре дошла, скъпа. Майка ми направи селма, ако искаш. Но защо се измори да идваш чак до тук? До вечера щях да ям вкъщи. Как да съм се изморила?
Може ли един симит? Натали? Мария? Майка ти и баща ти са много зле, Мария. Но защо? Аз съм щастлива. Какво искат повече? Те не могат да понесат това, че се омъжила за мюсюлманин. Особено баща ти. Кажи, че аз съм добре. Щастлива съм. Има и какво да ям. За другото да не мислят. Виж какво. Нима си станала мюсюлманка? Не, не съм станала. Но дори да бях станала, какво? Как какво? Ще бъде срам за всички ни. Мария, не се натъжавай. Остани както си искаш. Обещавам ти. Един ден ще дойде. Ние ще си имаме магазин, както преди. Тогава никой няма да те подценява. Нали така? Добре, аз те обичам. За мен е важно да бъдем щастливи. Благодаря ти. Мария? Какво стана? Защо се изплаши? Нищо, бях се унесла. Гледах майка ми, как се кланя. Виж колко е щастлива. Да. Тя постоянно се клани. Да, и аз затова ти казвам. Всеки ден става рано, взема си абдес, прави молитви с насълзени очи. Но как забеляза ти това? Това е съвсем нормално. Това е едно разписание. Не говори така. Това е много хубаво разписание. Добре де. Защо стоиш права? Седни. Мария, какво правиш ти? Чета книга, Семих. Добре, добре, но каква е тази книга? Нали виждаш? За твоята религия. Научих много хубави неща. Добре, аз ще спа. Как си, дъще? Добре съм, майко. Ти как си? Но какво е това? Това е подарък за теб. Днеска имате християнски празник. Майко, ти ме поздравяваш по случай моя празник. Да, дъще. Това е традиция при нас. С векове наред ние живееме по тези земи заедно. Благодаря ти, майко. Това е голяма чест. Дъще, и преди ти казах, това, което правя, е задължение от моята религия. Не е мое лично мнение, това е заповед от религията, а пък и ти ще ме поздравиш на Рамазан и Курбан Байрама. Така е според религията ти. Не знам точно, но сигурно нашата религия същото го казва. А сега мога ли да те питам нещо? Да, дъще, какво? Този Коран, който четете, много ми харесва. Като ви слушам, някак си душата ми се успокоява. Какво да ти кажа, дъще? Аз не съм много добър пример за религията. Не, не, вие сте много добър пример. Мога ли да ви помоля за нещо? Кажи, дъще. В Корана Мария, как се споменава? Споменава се Мериям, една вярваща, чиста, религиозна жена. Тя се счита за майка на всички вярващи хора. Тя е раб на Аллах. Раб на Аллах? Да, но такъв раб, че Аллах я отличил от другите. Добре, в Корана се споменава за това. Да, дори в Корана има сура на име Мериям. Рабът на Аллах Мериям. Аз мога ли да бъда такава? Но дъще, кой не е раб на Аллах?
но аз искам да бъда по-различна. Може да ме научите на шехадет? Дъще моя, душичке. Фазилет Ане бе един съвсем различен човек. Живота ти, постъпките ти много ми допаднаха. После разбрах, че разумът ми и гласът на съвестта ми казваха същото. Какъв бе този глас? Всъщност това бе гласът на Корана, тази свещена книга и тази вяра. Твърдеше едно единствено нещо, а именно, човек трябва да бъде раб на Аллах и да не съдружава Аллах с друг. Също така да изпълнява задълженията си към родителите си и към всички създания. Добре, а ти изпълни ли задълженията си към родителите си? Те като твои майка и баща имат право на теб. Ти изпълни ли го? Баща ми бе много твърд човек. А има ли правило, което да отхвърля правото към твърдия родител? Не. Добре, а майка ти? Тя също има много права на теб. Независимо от различията в религиите, правото на майката е едно основно право. То не отпада. Всъщност, Фазилет Ане постоянно ме предупреждаваше за това, но аз нямах нуждата смелост. Не намерих никакъв път до тях. Можеше да отида при тях, но не отидах. Но задълженията към родителите са с огромно значение. Аз сега ще отговарям ли за това? Да. Но ние имахме основни различия във вярата. Вярата е друго нещо, а правото към родителите е различно. Трябваше да послушам Фазилет Ане. Добре, а правото към нея? Ако искаш да я попитаме сега. Дъще, ти бе много честа към мен. Аз нямам никакви претенции към теб. Ти ми направи халал. Но какво говориш, Фазилет Ане? Фазилет Анам. Мериям казва, че не е послушала вашите съвети за родителите й. Аз трябваше да бъда по-убедителна. Тя бе млада и чувствителна. Аз трябваше да я закарам при тях. Отговорна съм за това. Делата са спрямо намеренията, но правото винаги е право. Грешката е моя. Не, дъще. И двете сме виновни. Трябваше да отидем. Роди се внучката ни, Амур. Трябваше да я закараме при дядо и баба й. Да, майка ми щеше да ни приеме. Колко жалко, че не го направихме. Мериям Ханам. Промяната на религията се отрази не само на вътрешността ти, но и на външния живот. Да, изтеглихме кредит и купихме сладкарница. Работихме заедно с съпруга ми. Всичко вървеше много добре, но един ден всичко се обърна с главата надолу. Пак не излиза сметките, нали? Да. Ако ме беше послучил преди семих, не трябваше да вземеш този кредит от банката. Но нямахме нищо, Мериям. Сега ще го изплатим за 3 месеца и после. Но ако не може да го изплатим, тогава ще бъда много зле. Майко, мога ли да си взема още от тези пасти? Добре, но първо си избърши устата. Погледни я. Добре. Аз ще излеза, ако мога да отложа малко тези вноски. Добре. Аллах да те улесни. Ах, дъще. Върни се бързо, татко. Добре, дъще. Заповядайте. Какво обичате? Може ли от тези 3 или 5 бройки? Добре. С сирене или с суджук? Извинете, с какво? Няма значение. А това скоро ли сте го отворили? Преди го нямаш? Да, нов. Заедно работиме с мъжа ми. Добре, но как е работата? Печелите ли добре? Печелиме по-малко. Благодарим на Аллах. С малки трудности. Всъщност, можеше изобщо да не изпитваш такива затруднения. Но ти изгреши. Не ви разбрах? Майко, искам паста. Аллах ви е дарил приличия и на баща и на вас. Лек ден и приятна работа. А и честито да ти е новата религия, Мериям. Якуб? Заповядай, шефе. Още една. Добре, шефе.
О, Бедрияви, рано си станал днес. Така е, Нихат. Е, тогава нека да пинем. Да пинем, но какво? Ще пием за любовта. О, братко, ти си много замислен. Ако не съм разбрал погрешно, защо така се измъчваш? Виж, ти имаш няколко клуба, печелиш от комар. Ако става въпрос за жена, може да имаш всяка една, която си пожелаеш. Но не всяка. Аз искам една, но тя не ме иска. Какво да правя? А, значи такава била работата. Какво пък чак толкова? Тези дългове не свършат. Миналия месец беше по-добре, но сега поне да те бях послучил да не вземам кредит. Нищо сега не може да потръгне, но другия месец позволението на лак ще се оправим. Това, което печелим, не може да покрие само кредита, ами найема за сладкарницата. Не се притеснявай, надеждата от Аллах не трябва да я губим. Заповядайте. 3 бройки симит. Добре. Колко струва? Лира и половина. Ако нямате дребни, после ще ги дадете. Не, ще се намеря. На този свят трябва да се разплащаме на време, да не остане нещо за другия свят. Приятна работа. Лек ден. От някъде познавам гласа на този човек. Да не биде някакъв артист от телевизията. Видя ли колко пари изкарал джобовеци? Да, видях. Ако имахме 1/10 от тези пари, сега нямаше да сме толкова замислени. Да. Щяхме да покрием всички дългове. За какво говорим ние сега? Нека Аллах да му дава повече, но и на нас да има. Както и да е. Ти си прав. За момент ми мина нещо през главата. Знаеш какво да правиш, нали? Да, шефе. Добре. Давай тогава. Лек ден и на вас. Младежо. Младежо. Изпуснахте нещо. Здравейте. Търсите ли някого? Да. Преди малко един младеж взе симит от магазина ни. Изпусна този плик. Вътре има много пари. Влезна тук, но сега не го виждам. Младежът работи за мен, а парите, които изпусна, са мои. Тези пари може да бъдат твои. Но какво говорите? А за какъв си мислите вие, че да ви взема парите? Остави тези приказки, Мария. И двамата се познаваме много добре. Тези пари нека да останат за теб. Дори и повече. Дори повече могат да бъдат за теб. Аз знам, че си в трудно положение. Вземи. Дай тези пари на Семих. Всичките. Дори повече. Но само и само да бъдеш моя, Мария. Бъди моя.
Все още не е късно. Ти не ме послуша тогава, но сега послушай ме, Мария, за да не съжаляваш. Занеси тези пари на Семих, а утре ела на обед при мен. Аз ще те чакам тук. А и може да се върнеш към предишната си вяра. Аз те приемам каквато си. Не искам да бъдеш мюсюлманка. Моята религия е ислям. Това е правата религия. И нямам намерение да си я променям. И друг път не се изпречвай пред мен. Не, не, не става. Каквото и да правя, не става. Нито може да покриеме найма, нито кредита. Утре ще дойдат и каквото имаме в сладкарницата, ще го вземат. Дъще, ела да те успа. Не, не, чакай, чакай. Аз ще успа и без това ще си лягам. Нямам сили да мисля повече. Лека нощ. О, Аллах. Покажи ми правия път. Дай ми сили да се справя, о, Аллах. Твоята сила е достатъчна за всичко. Амин. Мария? Мария? Татко? Как си, дъще? Добре съм, татко. Благодаря. А вие как сте? Майка ми как е? Ние не сме добре, дъще. Както си отиде, не сме добре. Моля те, не ме измъчвай така, татко. Аз правя това, което мисля, че е добра. Вие трябва да ме приемете такава. Знам, че мъжът ти е в тежко положение, дъще, но ти си моя дъщеря. Не мога да те оставя в трудно положение. Колко ви е дългът? Виж, мога да платя всичко, дори за половин час. Не искам да се разведеш дори с мъжа ти, но върни се от тази религия. Остави този ислям. Ти си християнско момиче, така си се родила и така трябва да умреш. Не, татко, ти грешиш. Всяко дете се ражда чисто. Значи, аз съм се родила мюсюлманка и с позволението на Аллах ще умра като мюсюлманка. Мария, дъще, послушай ме. Мария. Не Мария, татко. Мериям. Мериям. Тукат бей, не може още една седмица да отсрочим? Не може. Повече не мога да чакам. Изпълнявам задължението си. Майко, защо вземат нашите вещи от тук? За сега ги вземат дъще, но после пак ще ги върнат. Не дойде. И този път не дойде. О, Аллах. Хайде, да си тръгваме вече. Това поне не го взеха. Утре ще дойде сутринта и ще продам тези неща.
Като си изплатиме дълговете, пак ще отворим магазина. Добре. О, Аллах, какво са направили? И пак без да те срам говориш така. Хем не ми плати найма, хем ми разруши дюкяна. Но защо аз да ти разрушавам дюкяна? Е, точно за това де. Аз ще те дам на правосъдието, ще те унищожа. Но какво ще правя сега? Проклети да сте вие. Когато всичко вървеше по мед и масло, този човек се набърка в живота ми. Живота е един изпит. И както човек си живее спокойно, един момент може да се случи нещастие, което да изпита търпението му. Аз разбирам човека срещу мен. Бедри бе човек, който се подведе от чувствата и страстта, но не разбрах защо се ми се промени така изведнъж. Когато човек издържи изпита за търпението, е много по-различно от когато се подведе на изкушението. Тогава започва да вижда неща, които не съществуват и да чува гласове, които ги няма. Да, следствие на тези изпитания, аз се приближих повече към Създателя си, започнах да отправям повече дуа в този момент. Който е открил Аллах, не губи нищо, а който е изгубил Аллах, не може да спечели нищо. Нещастията никога не идват без причина и не си отиват без полза. Който разбере това, ще бъде благословен. Сега, нека да попитаме тези господа. Да се разруши едно семейство, да се измисли такава клевета, е едно от най-силните оръжия на дявола. Защо направи това? Целта ми не бе да разруша семейството. Аз исках щастието за Мериям. И как се постига щастие с разруха на семейство? А мръсните ти дела и те ли бяха за щастие? Тук не мога да лъжа. Тогава, защо измисли тези клопки и интриги? Дори се подигра с религията. Аз желаях тя да се омъжи за мен. Семейство се създава с взаимна обич и доверие. Що за семейство е твоето? Бях заслепен от любовта, не виждах нищо наоколо. Бях подведен от дявола. Сгреших. Обаче човек не трябва да греши така, а да се пази от огъня. Сега силата е в правото. Парите ти, хитростта ти, силата ти, всичко свърши. Аз направих много голяма грешка. Но и Семих е виновен за това, нали? Когато вината се споделя, тя не намалява. Всеки ще бъде питан по-отделно. А ти, Семих, осъзна ли какво направи? Не. Майка ти бе много добър човек. Каква огромна разлика между нея и сина й. Много ме е срам. Не мога да погледна майка си в лицето, а съпругата ти Мериям и от нея се срамувам. Трябваше ли Семих? При такива две основи в живота ти, майка ти и съпругата ти, много почтени хора. Добре, и защо бе тази алчност? В душата ми винаги е имало неспокойствие, дори и в дните, когато бях богат. Отвътре един, отвън друг. Да, аз се ожених от обич към нея, но после забравих това. Влюбих се в богатството.
И това те доведе до там, че се захвана с комар. Да, изгреших. Сръстта ме отведе в един много мръсен свят. Ако не си направите халал, работата е много сериозна. Но как ще стане това? Да, как ще стане? Ще ви чакам на страшния съд. Там няма да избягате и ще трябва да се разплатите. Заповядайте. Лек ден. Ортак? Бедри? Ти ли си? Да, аз съм. Знам, ти ми се сърдиш. Живяхме заедно, но в край на краищата ние сме приятели. Разбрах си в тежко положение и дойдох. Работата не върви много добре. Виж, нека да забравим миналото. Аз съм готов да забравя. Ти какво ще кажеш? Добре, приемам го за да това. Семи, ние сме приятели. Нали така? Виж, ако не ме разбираш погрешно, аз ти донесах малко пари. Вземи ги. Но, Бедри, така не може да стане. После ще ти бъда длъжен. Този човек няма да ни остави. Вземи ги, вземи ги. Ортак, аз ти ги давам като дълг. Когато имаш, ти си ми ги върнеш. Аз много се учудих. Как? Мислих, че ти ми се сърдиш. Не. За какво говориш? Остави това. Всичко остана в миналото. И преди щях да дойда. Да, да, благодаря. Няма нищо, ние сме приятели. Айде, чао. Мериам? Мериам? Виж, какво ще ти кажа? Имам много хубава новина за теб. Пак ще си възвърнем с откарницата. Но как така? Ето виж, с тези пари ще си покрием всички дългове и ще си вземем с откарницата. Откъде дойдоха тези пари? Много ще се учиш, но преди малко Бедри беше тук. Чул, че съм в лошо положение и дойде да ми помогне. После ще му върна тези пари, като ги изкарам. Ще видиш, ти не се притеснявай. Каквото имаме, го дължим на старите приятели, Семих. Хайде, хайде, да отиваме вкъщи и да сметнем какво трябва да направим, кога да го направим, колко ще струва. Честито, поздравления, много хубаво. Хайрия да ви е. Добре дошли. Добре дошли, благодаря. О, Бедри. Добре дошъл. Добре заварил се, Мих. Хайрия да ти е до Киана. Аллах да го пази от бели нещастия. Амин. Мериам, Бедри е дошъл да ни честити. Мерси. Аллах да е доволен от тебе. Виж, ако не беше ти, не знаех как щях да се съвзема. Не говори такава, приятелю, колко години бяхме ортаци. Виж какво ще ти кажа. Аз вече не се занимавам с симити. Отворих малко клубове, нещо подобно на ресторанти. До вечера, ако дойдеш в Искудар, ще се видим, ще си поговорим малко. Става ли? Да, става. Защо да не става? Добре, виж, като излезеш в градинката в Искудар, когато и да попиташ за мен, ще ти каже къде съм. Хайде, аз ще тръгвам. Довиждане, Мериам. Хайде, дъще. Хайде, чао. Добър вечер. Търся Бедри бей. Бедри бей е горе. Заповядайте. Бедри бей. Имате един гост. Семих. Добре дошъл. Добре заварил. Ела, ела. Седни. Не, аз няма да сядам. Някой друг път ще дойда.
Има ли друг път? Ела, ела. Ние чакахме четвърти човек. Ела, седни, бедри. Аз ще си тръгвам. Не искам да игра комар. Виж, парите, които ти дадах, са от тази маса. Ти отвори цветкарницата. Ще поиграеш малко, какво толкова? Пък иначе как ще си възвърнеш този дълг? Айде, ела, седни. Седни да. Добре дошъл. Заповядай, седни. Да започваме ли? Да, раздавай. Сечи. Заповядайте. 3 лири. Благодаря. Довиждане. Семи. Семи? Какво се е случило? Къде беше? Много се разтревожих. Няма нищо. С бедри малко прекалихме. Как така прекалихте? Комар ли играехте? Аз откъде знам комар? Е така, сгрешихме нещо. Но какво направихте? Виж, аз изгубих много пари. Нали взех от бедри? Освен това взех и кредит от банката. Трябваше да платя за 6 месеца найема. И тези пари ли изгуби? Още по-лошо. Сега задължах още повече. Семи, но как можеш да направиш това нещо? О, Семи, разкрасил си го като цвете тук. Да, да, направих нещо. Айде сега и мен да разкрасиш. Дай найема за 6 месеца. Ти обеща пред Мериам. Братко, аз ела да ти кажа нещо. Виж какво. Сега аз ще ти платя. Добре, да, но кога ще ми платиш? Майко, защо този човек се кара на баща ми? Те не се карат, дъще, те си разговарят. Не може, не може. Добре, ще ти платя. Ето, вземи. Окан, толкова мебели, само толкова се струват. Нищо не мога да направя. Добре, добре. Айде, чао. Айде, вие побързите. О, Ортак. Ортак? Добре дошъл. Искам да играя, бедри. Но, Ортак, ти изгуби много пари. Добре. Трябва да си ги възвърна. Хубаво, ти знаеш. Ела. Ела. Ела да играем. Добро утро. Не ми говори. Мерия, какво говориш? Айде приготви един чай. Ти си се самозабравил. Вече е Рамазан. Какъв чай? Рамазан ли е? Да, Рамазан. Семи, какво се опитваш да направиш? Защо играеш комар? Всичко, което имахме, изгубихме. Ние сме разорени. Откажи се от това. Аз изгубих много, Мерия. Всичко изгубих. Трябва да си го възвърна. Но не можеш. Кой е спечелил от комарта? Ти ще спечелиш. Братко, дойде ли Окан? Виж, колко пари ще дадеш за тези мебели? Какво? Какво си ми? Сега ще продаваш мебелите ли? Ти не ми се бъркай, Мериам. Но как да не ти се бъркам? Как? Ти ни погуби. Що за човек си ти? Ето такъв човек съм, разбрали? Ето такъв човек. Такъв.
Ортак? Пак ли дойде? Не ми каза Ортак, Бедри. Добре, Семих, няма да ти казвам повече. Заповядай, седни. Седни на моето място. Вземи тези пари. Хайде. Дано да спечелиш. Заповядайте, госпожо. Търсите ли някого? Къде са те? Кого търсите? Госпожо, почакайте. Мария? Добре дошла. Казвам се Мериям. Добре, Мериям. Какво има на лицето ти? Теб, какво те засяга? Нима Семи го е направил. Сега ще му покажа. Остави, Бедри. Ако искаш да направиш нещо за мен, пусни Семи да си дойде. Той се забърка с този комар сега и с нас е свършил. Моля те, направи тази добрина. Аз ще ти върна парите, когато мога. Добре, веднага. Ще ти дам и което сте изгубили и още повече, но само и само да остане с мен. Дори и детето ти ще приема. Аз ще се откажа от този лош бизнес. Ще отворим с тебе една сладкарница и ще си живеем много щастливо. Какво ще кажеш? Ще видиш. Ще те взема, Мария. Ти ще бъдеш моя. Ще бъдеш. Ортак, добре дошъл. Виж, аз печеля. Давай. Майко, какво става? За какво говориш, дъще? Къде е баща ми? Какво се случи на нас? Защо не отиваме повече в сладкарницата? За сега ще бъде така, дъще. Баща ми, лоши неща ли прави, майко? Прави ги, но ще се откаже скоро време. Аллах ще му посочи правия път. Какво имаш? Три дами. Фул. Свършено с тебе, Семих. Свършено. Проклятие. Аз. Свършено е с мен. Фалирах наистина. Какво ще правя сега? Мога да ти дам последен шанс, Семих. До сега всичко, което си изгубил, поставям три пъти повече. Добре, но аз какво ще заложа? Мария. Приемам. Раздавай картите.
Майко, много съм гладна. След малко ще вечеряме дъще. Но какво ще ядем? Аллах е най-великият. Ще намерим нещо. Хайде да тръгваме. Фу. Много си добър, Ортак. Но аз съм по-добър. Най-накрая. Най-накрая ти си моя, Мария. Моя си. Толкова дълго чаках, но накрая ти си моя. Моя си. Хайде ставай. Хайде и отивай да ми доведеш Мария. Семих? Не ми прави такива номера, мислиш, спаси жената ли? Ставай, ставай да ми доведеш Мария. Хайде! Върви! Върви! Сега отивай да ми доведеш Мария. Добре, сега ще отидем при нея. Заповядайте, шефе. Майко, няма ли вече да вечеряме? Ще вечеряме дъще след малко. Но баща ми, защо го няма? Дъще, нали ти казах? Баща ти си има работа. Добре, но тогава ние защо не вечеряме вкъщи, а идваме тук? Ямур, дъще, нали за това разговаряхме преди? Ние идваме тук, защото тук има други хора и с тях да направим ифтар е по-голям селаб. Не, не е така. Ние не идваме за това тук. Ние нямаме какво да едем вкъщи, затова идваме тук. Дъще, не е така. Знам, така е. Вие ме лъжите. И баща ми не отива на работа, а отива да върши лоши неща. Знам, най-накрая и вие няма да ме обичате. Ямур, Ямур. Дъще. Майко. Майко. Значи съдбата, живота ми е бил до тук. Моментът на смъртта е един, нито може да се промени, нито да се отложи. Добре, но в живота ти се предлагаха много удобства. Ти можеше да се откажеш от принципите си и да приемеш тези предложения. Защо не го направи? Страхувах се от Аллах. Иначе сега щеше да ме е срам, че съм пропиляла живота си. Страхувах се, че няма да мога да пия от водата на кладенеца Кефсер. Това е кладенец, от който като пиеш веднъж е достатъчно. Добре, но ти видяла ли си отвъдното? Не, но вярвах така, че все едно съм го виждала. А ако го беше видяла? Ако го бях видяла, нямаше никога да го напусна. Ти отгледа детето си с много усилия, дори и в трудни времена се грижеше добре за него. Възпита го добре, с добри съвети. Аз се молех на Аллах да мога да отгледам възпитано и почтено дете. Добре, ти видя ли по какъв начин се пренесе от този свят?
Не, но сигурно съм имала добра вяра. О, Аллах, ако беше видяла как дойде тук. Исках да не се разрушава семейството ми и да се поправи съпруга ми. Не исках да се поддавам на капаните на дявола и затова в земния живот аз преживявах момента на промяна на вярата и бях постоянна в действията си. А видяла ли си как Аллах се отплаща на своите верни и постоянни раби? Не. Но вярвах на това все едно, че съм го видяла със собствените си очи. Този, който е лишен от блага на земния живот, тук ще получи неограничено количество. Сега, за какво се надяваш? Равносметката е трудна. Всеки ще си потърси своите права. Но ти извърши много добрини. Пожертва живота си заради една несправедливост. Мислиш ли, че това е достатъчно? Вие го казахте. Как мога да се доверя на делата си? Всичките ми добрини не са достатъчни за живота, който Аллах ми е дарил. Тогава какво ще стане според теб? Аз постоянно се страхувах от Аллах. Страничих от забранените неща. И никога не забравях, че Той е всемилостив и всемилосърден. Аллах възнаграждава хората за техните добри дела. Настъпи махшер. Везните се поставиха. Отвориха се тетрадките с извършените дела. Милостта изблъска греховете. Надеждата бе толкова силна и мощна, че дори и дявола изпитваше надежда при наличието на толкова милост горко им на губищите. Ти си се даряваш, о Аллах! Благодаря ти, о Аллах! Каква огромна чест е това, какво уважение! Моля те, дай ми възможност никога да не наранявам хората, които са там. Моля те, Твоята милост никога да не намалява. Моля те, да не изгубя никога това, което си ме дарил. Аз се срещам с тези, които те обичат, о Аллах. О Аллах, ти си най-великият. Благодаря ти, о Аллах.